Здравейте, приятели! Днес сме на гости на Ballistic Cell, където ще се срещнем с нашия студент Владимир Иванов и търговския директор на компанията Веселин Петков. Здравейте! Много ми е приятно да сме ви на гости днес. Имате изключително красив офис. Здравейте! На вас и на вашите зрители. Благодаря ви. Господин Петков, ще ни разкажете ли малко повече за компанията, с какво точно се занимавате, кои са някои по-големите ви проекти и защо се определяте като компания с поглед към бъдещето? Ballistic Cell е компания, която най-често хората така асоциират с търговия с оръжие поради нейното име, но Ballistic Cell, истината е, че Ballistic Cell е компания, софтуерна компания, която предлага различни решения в областта на образованието, на здравеопазването, в областта на интелигентните системи. Компанията стартира през 2010 година, като основно през този период сме представители на американския софтуерен разработчик Blackboard, като в последствие ставаме и представители на американския софтуерен гигант Oracle. Към настоящия момент работим с така доста големи компании от различни сектори на икономиката. Работим също така и с големи министерства, с агенции, с различни общински предприятия. Това, което мога да кажа, е, че Ballistic Cell в последните няколко години като компания излезе на международния пазар, като оперираме в момента на територията на Полша, на територията на Молдова, също така на територията на Румъния, на Сърбия, на Македония и различни други държави. Компанията, това, което ясно сме определили, което сме разбрали, е, че компанията изключително много трябва да инвестира в своите служители, където, защото вярваме всъщност, че служителите и тяхното развитие ще доведе до развитието на компанията като цяло. Стараем се да развиваме квалификацията на служителите, основно по няколко начина. Работим активно с софтуерния университет, откъдето всъщност идват и голяма част от настоящите служители. От друга страна, това, което правим, е да инвестираме в различни обучителни програми в служителите. Те преминават много често сертификационни програми за управление на IT проекти, управление на различни други проекти, комуникации с клиенти, обучение за софтуерни технологии. И вярваме наистина, че служителите са най-ценният актив, който притежаваме във фирмата. И поради тази причина се стараем винаги те да бъдат на първо място и да инвестираме наистина в подобряване на тяхната квалификация и съответно в тяхното обучение. Да, абсолютно съм съгласна. Благодаря ти за изчерпателния отговор. Влади, разкажи ни за новата си работа. Ти вече си SQL Developer. Какво точно правиш? Ще пада ли ти? Много ми харесва и екипа, с който работя, е съставен от доста големи професионалисти. Много приятелски се настроени, бързо навлязох в средата. А иначе се занимавам с продукта на PeopleSoft Campus Solutions. Той се занимава с управление на вътрешната структура на даден университет, както и целият академичен цикъл на студент в него. В частност използвам PeopleCode. Затова не сме говорили в софтуерния университет, но бързо успях да навляза като цяло в самата структура. Отделно SQL заявките са тясно свързани с самия код, който пише, и там взимам главната част от базите данни. Ясно, значи и работа ти харесва. Много. И общо за цялата основка е много приятелска. Много се радваме. Ами, почва нещо на студентите на софтуери. Това, което искам да кажа, е, че ние наистина вярваме, че софтуерният университет и софтуерния университет е мястото, където постъпват едни млади хора, които нямат голям опит, нямат големи познания в софтуерната, в софтуерните технологии. И
Всъщност, вярваме, че постъпвайки в този университет и завършвайки своето обучение, те могат да застанат рамо до рамо до най-големите специалисти, които работят в фирмата. Това, което искам да пожелая на студентите на софтуерния университет, е да бъдат наистина горди от това, което правят, да им пожелая успех в тяхната IT кариера и бих бил радостен наистина, ако може за бъдеще да работим все повече и повече с студенти, именно завършващи този университет. Много ви благодаря за хубавите думи и за това интервю. Пожелавам ви успех. Благодаря.